Маркиньос. Атаката продължава. Тодор Янчев, топката към Спас Делев. Спас Делев дали ще шутира? Прави го и това е 1-0 за ЦСКА. Спас Делев отново е футболистът, който повежда своя тим напред към полуфинал в турнира за Купата на България. Да видим обаче дали тази преднина ще се окаже достатъчна. Спас Делев сега е носен на ръце от своите съотборници, а истинска фиеста. Феновете на ЦСКА се радват на този, че дали той ще се окаже достатъчен за това ЦСКА да продължи напред в турнира. Спас Делев, трети гол в последните два мача срещу Сливен, два пъти се разписа. Истинска голова фиеста за Спас Делев от началото на пролета. Нека да видим имаше ли някаква засада. И тук няма засада. Спас Делев след това се освободи, падайки успя да шутира и прокара топката през двама-трима играчи. Нямаше кой там да спре. Нито Адемар, нито Илко Пиргов кълбото по пътя към мрежата. Сега нека да видим отговорът на Черноморе. Варненци няма от... Трябва да се поотворят малко. Галчев отново му отне. Втора поредна грешка на Петков. Александров. Тук обаче има съдийски сигнал. Отново Галчев е спрян по непозволен начин. Този път от Камазола. И да видим сега за кой е жълтия картон. Той е за Александър Александров, който означава червен картон. Мисля, че за реплика бе вторият жълт картон. Изобщо не се церемони в тази ситуация главният рефер на този двубой Георги Йорданов. И така отборът на Черноморе ще доиграе двубоя с човек по-малко. Втори жълт картон за Александър Александров и така футболистът с номер 15 ще трябва да напусне играта. От това, което видяхме, този втори жълт картон е за реплика. Нека да видим обаче още веднъж ситуацията от преди малко. По-скоро нарушението първоначално, ето виждате, тук изобщо не мисли да вдигне жълт картон Георги Йорданов. След това обаче, след тази реакция, той бе категоричен и за удара с ръце по топката. Пас за Маркиньос, може да вкара Маркиньос, прокарва топката и това е 2-0 за ЦСКА. Маркос Антонио Малашиас Жуниор Маркиньос бележи втория гол за червените. Ето как те сега се радват с това. Влакче ли е, количка ли е, не е ясно, но тъй или иначе ЦСКА е много близо до полуфинал в турнира за Купата на България. С човек повече червените вече водят след попадението на Маркос Маркиньос в 67-та минута на двобоя. Много хитро той получи топката от Бандаловски в тази ситуация. След това прокара през плонжа на също Спас Делев е футболистът, който асистира на Маркос Маркиньос под плонжа на излезият Илко Пиргов. Нищо не можеше да направи нито Тиаго, нито там Росен Колев. И това е второ попадение за ЦСКА.